Здравейте, пицове! Аз съм Созек и в този епизод ще правим библиотеката, но отвън. Но ще я правим отвън. Не вътре на втория етаж да доправяме, а над библиотеката. Направих едно малко нещо и вулкана, който вече не е вулкан, защото е адски голям, ще да ми отнеме година. Ето какво го направих. 5 е голямата му част. Така, ето и това. Ако се чудите какво е, това е, не знам. Това е нещо като вулкан. Само ти на библиотеката. И този материал забавя героя адски много. Пробвах го и го разбрах. В този епизод ще направим този вулкан на библиотеката, защото не е як. Май се много рисува. Следвайки и се проверя да има някакви армура. Да. Това е смея. Само кръвката ми е по-тъмта. Ама бързо го правя, защото е малък вулкан. Ако беше голям като уния, аз не ще го правя. Ама ето, набързо свършвам един лек. А не ми трябва един епизод, само 2 минути. Ако се чуете, защо съм сложил отдолу материал, това е поради причината, че сте слаба и може да пари пода. Това не е. И за това реших да се направя безопасни мерки и най-добре да се го запълня и отдолу. Ще ви покажа в края на това видео. И играта май да звук. Да. И сега той да знае силно смисълта на графиката. Разгледахме го воденото в много високо.
Да се надяваме, че един ще свърши работа. Ако се чудите, защото тук е 4, а не 3, това е поради причината, че не каква грешка има. Или вулкана не може да се направи, не знам. Не знам, някаква близка има това. Мисля, че в този епизод няма да ми е достатъчно времето. Ще снова да имаме втори, в който да го правя. Почти е готово. Но май няма да ми стигне времето. Май ще успея. Игнорирайте говорите. Мога да снова да спра клипа, май. Това е накрая качил.
да ти го сливите. Готови, но сега ще се намеря да преспим, за да може да го видим на стен. Спи, за да го види някой. Добър е. Нека да ви покажа и какво е това тук. Това тук е в центъра на стария вулкан. Опитах да направя едно като това. Доста яко нещо, но не стана. И се отказвам. Маска ди спаме и не ми е ясно. И сега се видите какво става. Къде се взривяват. Ето, не прави нищо. Мога напълня и чистичко тук. И сега виж тук остане. Мога и целият кратер да запълня. И вижте, на запалка. Изхвърляме. Какво прави? Само дупка. Ма надолу ни копай. Направи един епизод, който ще чистим вулкана, пицае. Надявам се този епизод да ви харесва, който ако да оставите по един лайк. Ако искате и по един коментар, абонирайте за мен за канала ми, за да ме следите всеки ден. И цяо!